Господин Янев, поздравления за победата. Със сигурност за вас е добре, когато отбор на Пирин върви по такава възходяща линия. Как да започнем от тази днес? Пирин спечели срещата. С голямо желание, концентрация. Момчетата бяха здраво стъпили на земята. Цяла седмица работиха много така дисциплинирано по начина, по който ние искахме. Вътре настроението с Рубиканата беше именно за битка и те днеска изнесоха именно така на терена. Двата гола, които вкарахте в разстояние на много малко време в началото на второто по време, ли бяха ключа? Който осигури успеха днес? Двата гола, разбира се, но това, че запазихме модела на поведение през цялото време на матча. Видях, че първото по време създавахме немалко положение за гол. Техният вратар извади много добри ситуации. Важното е, че ние не отстъпихме, продължихме да бъдем настоятелни и очаквахме, че гола, който ще вкараме, ще пречупи по отбора на Хебър. Така и се получи. Поздравявам моите футболисти за поведението им днес на терена и за цялостната работа, която те правят в тренировъчния процес. При гола на Тютюков, по-точно при смяната, когато го пуснахте в игра, му казахте влизаш и вкарваш. Имахте ли усещане, че той е пределно мотивиран и доста често сме чували как треньорите знаят предварително, че един от техните футболисти може да отбележи. Такъв ли бе случай и днес? Познавам футболистите достатъчно добре, знам как работят, знам какви са желанията им, знам каква е мотивацията им в мачовете. Бях сигурен, че Боби ще развижи играта на отбора. Исках просто да му вдъхна кураж и да му покажа, че всички ние вярваме в неговите качества. Въпрос обаче, че не е само той, който трябва да влезе второто по време, и други футболисти, които заслужават да са на терена, които тренират добре, които играят добре. Не е много лесна нашата задача да избереме тези 11, които ще стартират, но по-важното е да запазиме тези 11, които ще завършат мача. Сякаш след тези силни думи, които казахте след мача с Левски, отбора играе от мач на мач по-добре. Победихте Лудогорец, победихте Хебър, показахте страхотно лице срещу Левски. Какво да очакваме от Пирин в тежката ситуация, в която се намира? Отбора показа, че има дух и воля да се спаси. Освен че имаме дух и воля, имаме и качества да го направим. Въпросът е колко здраво стъпили на земята ще бъдем в работа, която ще вършим. До какъв момент ще запазим това поведение, което имаме до сега и колко много искаме отбора на Пирин да остане в Първа лига. До този момент всички, с които работя през седмицата, показват същия дух, същата наглас, същата мотивация за работа и това ми дава възможност да правя това, което искам и това, в което вярвам. Да очакваме ли серията на Пирин да продължи от победи? Със сигурност всички това искат. При всички положения всички искат това. Аз съм човек, който го иска най-много, но всичко зависи от нас. Имаме качествата, имаме всички предпоставки да го направим. Това нещо, Събликаната е много обединена. Виждам момчета, които подават ръка на човек в нужда. И не трябва да сваляме гарда, напротив, те първа започва трудното и те първа трябва да бъдем по-постоянни в изявици. И за финал попитах и Владо Манчев, няма как да не попитам и вас, какво бе да се изправите срещу него вече като треньор срещу треньор след толкова години приятелство и споделени мигове на терена. Ние освен сме приятели извън терена, работихме много време заедно, знаеме всеки начин му на мислене, какво изпитва, как се чувства. Аз научих много неща от работа с Владо. Той е човек, който има всички качества и предпоставки да бъде успешен треньор. Пожелавам му успех. За нас най-неприятното е, когато трябва да се справим един срещу друг и да се опитаме да запазим добрия тон. Благодаря ви, пожалуйста. Всичко добро на вас.